Здравейте! Това видео ще е свързано с грижата за кожата и най-вече с маските за лице. През изминалите 2 седмици изпробвах няколко продукта, които ми изпратиха от невероятният онлайн магазин The Skin BG. Реших да ви споделя първите си впечатления от продуктите, като във видеото ще може да видите и кадри, на които ги използвам. The Skin BG предлагат огромно разнообразие от продукти за грижа за кожата, предлагат доста корейски продукти, които са известни както със своето добро качество, така и с невероятно атрактивната презентация на продуктите си. В сайта може да намерите невероятни ексфолиращи и хидратиращи маски, също така маски за околоочната зона, дори и маски за устни. Аз, разбира се, като огромен фен на шийт маските, или иначе казано платнените маски, избрах да изпробвам и 2 такива. Първата маска е тази дълбоко хидратираща маска с авокадо. Аз обожавам да хапвам авокадо, та реших да дам шанс на авокадото и като съставка, която въздейства на кожата. Маската е подходяща за уморена кожа, дава дълбока хидратация и освежава. Тази маска определено ми допадна, на сутринта кожата ми беше много мека и хидратирана, определено бих я изпробвала отново. Но маската, която ме спечели повече, е тази супер сладка шийт маска, която е като личице на панда. Маската съдържа естествени фибри и е напоена с кокосова вода и есенции за озаряване и изглаждане на кожата, като възвръща нейния блясък. Тази маска ми стана любима. Обикновено при шийт маските, след като ги премахнете, се усеща едно лепнещо и леко неприятно усещане, като приятният и хидратиращ ефект се усеща чак на другия ден. Тази маска не просто ми даде усещането за мекота и хидратация, веднага след като я махнах, но и изравни тена на лицето ми и ми придаде супер естествен и приятен блясък на кожата. А и честно да ви кажа, беше супер забавно да изпробвам точно тази маска. Ако сте фен на шийт маските, не пропускайте да посетите сайта на The Skin BG, защото там ще намерите още подобни маски с лица на животни и много други. Следващите 2 продукта, които избрах да изпробвам, са маска за зоната под очите и маска за устни. От доста време ми е интересно да изпробвам тези маски, като по принцип съм скептична към тях и смятах, че не правят нищо, но чудващо за мен тези 2 маски много ми харесаха. Маската за под очите съдържа колаген, розово масло и 0,01% истински златни частици. Бори се с подпухването, тъмните кръгове. Аз винаги съм имала подпухнали очи и ми беше интересно да изпробвам тази маска. Определено хидратира зоната под очите и след това грима ми изглеждаше много по-добре в тази зона. Даде ми едно супер освежаващо усещане и сякаш събуди погледа. Едва ли ще си правя подобна маска всеки ден, но определено ми хареса и ме изненада. Последният продукт, който изпробвах, е тази маска за устни. Тази маска явно е от същата серия, защото отново съдържа златни частици, розово масло, както и колаген. Тази маска прави устните пухкави, изглажда ги и се препоръчва, ако използвате доста матови червила, които, както всички знаем, много изсушават устните. Съвсем честно ще ви кажа, че след маската червилото ми се нанесе много по-лесно и изглеждаше много по-добре. Устните, разбира се, бяха меки и хидратирани. Те ми изпратиха и ето тези лепенки, които поставяте на пъпчиците си и се предполага, че след като преспите на следващия ден трябва пъпчицата да е изчезнала. Тепърва все още ги изпробвам. Ако ме следвате в Instagram и Facebook, скоро ще ви изкажа мнението си за тях. Много се радвам, че останах доволна от продуктите, които си избрах да изпробвам и нямам търпение да пробвам още маски от сайта на The Skin BG. Разнообразието е огромно, а опаковките, в които ви изпращат продуктите, са супер сладки. Според мен е много хубаво, когато качествените продукти са придружени от една невероятна опаковка, която да ви накара да се усмихнете и да ви зарадва.
Не забравяйте да разгледате сайта на TheSkin.bg, линк към него ще има долу в описанието. Надявам се това видео да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, не забравяйте да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ми. Също така последвайте ме в Instagram и харесайте страницата ми в Facebook. Благодаря ви, че гледахте това видео. Чао от мен и до скоро!